Искам само да покажа това прекрасно момиче. Здрасти, Биби. Ти защо си днеска на този конкурс? Нали знаеш, че аз обичам да се явявам на конкурси? Да, ама защо? Какво ти носи това? Самата тръпка искам. Харесва ми. Тоест, така мога ли да направя, да съда по това, че обичаш хората да те гледат? Обичам, да. Коя жена не обича? Тия по-свенливите, те се притесняват. Тук свенливи жени няма. Няма свенливи. Не. Тук как би определила жените като характер? Ами, Скрепостени. това го казваш ти. Аз го казвам. Според мен са готини момичета, които искат да, както каза Силвето, да предизвикат себе си. Сега хората знам, че гледат само тук. Убеден съм, че гледат само тук. Колко ти е гръдната, колко ти е гръдната обиколка на тебе в... Малка е. В сравнение с на другите участнички. Малка е? Малка, да. Има с по-големи гръдни обиколки. Значи ти смятай, тежи ли това цялото нещо? Как тичаш? Свиква се. Как тичаш? Ами тичам да ти кажа, не ми пречи. Малко от време на време боли гърба, но хода на масаж и се оправят нещата. Само виж какви трудни неща ти се случват на тебе, Виви. Тази големина те кара да те боли гърба, да харчиш допълнително пари за масажи и да изпитваш трудности. Как спиш? По гръб, по корем спиш ли? Да. А? Да, много удобно. Да дигаш малко нагоре. Не. Слагам си възглавницата под гърдите и спя. За да е наравна. Равна основа. Добре, а мъжът ти, ако имаш мъж по принцип или нямаш, не знам. Имам. Имаш? Да. Как реагира на това цялото нещо, че си явяваш? Той ме подкрепя. Крепяте? Да, Да я гледат жена му. да. Ти мъже... Ти си развяваш тук гърдите и хората те гледат и той... Боби, ти защо си толкова ревнив, искам да знам. Не съм ревнив, аз съм просто християнин и това не е, не е християнство, не е Аз съм гледала богоугодно. много пъти и знам какво ти е мнението. По принцип. Не е позволено. За кого? За така по-свенливите мъже като мене. Просто аз не мога да си го представя това. Излез от този образ, моля те. Не, аз просто се притеснявам. Аз просто, ако те имам за жена, нали, много ще се притеснявам. Защо? От мен? Не, ще се притеснявам, че мъжете гледат, свалят те, искат ти номера, пишат ти. Нали, това Това много. не значи, че аз отговарям. Не отговаряш ли? Не. Те всички така казват и после, защо има изневери, пък като никой не отговаря. Да ти покажа месенджера ми да видиш. Какво има там? Да. Има ли съобщения? Има, да, много, да. Факт, няма да лъжа, има, но това не значи, че трябва да отговоря. Гаджето ти има ли достъп На до малка месенджера? сметка и на хубава жена се натиска всеки. Това е много интересно. На малка сметка се натискат, но на хубава жена не знам. Еми, Много скъпа хубавата жена. Аз съм сиромах човек. стига сега, скъпо. Много гледай, мигли, чуки, цици, татуировки, какво ли Те още? вече са направени. Те се поддържат постоянно. Кой дава апарата за това? Ти пак този въпрос, значи. Нали съм ти казала, че мъжа ми плаща всичко? Колко Забравил съм. пъти ме питаш, толкова пъти ще договарям по този начин. Мъжа ми плаща за всичко. А ти? Аз гледам мъжа ми. Ти се грижиш за него. Да. Добре, на мъжа ти не му ли писва по някой път и да ти казва, не мога повече да ти давам пари? Не, Не. не, Не те ли случва някой път да те отреже и да се почувстваш тъпо, че не иска ти да даде пари? не, Никога. не. Истия мъже, бе, браво. Но и Аз той... не искам толкова много. Тя само поддръжката ти сигурно е по 2000 лева на месец. Какви 2000 лева? Глупости Колко е? говориш. Поддръжката и зъби си правила. Глупости говориш. Зъби? Избелване и такива неща си правила. Да, ама Това си е постоянно поддръжка. чак пък постоянна не е. Добре, айде сега наистина. Какво даваш пък ти на мъжа ти за това, че той се грижи за теб и плаща за всичко? Кое е нещо, с което най-много се гордееш, че даваш на мъжа ти, освен секс? Защото сигурно секс му даваш, ако не му даваш секс, то просто лоша работа. Подкрепа, разбиране, грижа се за него. Той се грижи за мен, аз се грижа за него. Това мисля, че е нормалното. Днеска как се погрижи за него? Не съм готвила днеска, но и на това се научих само да ти кажа. Леле, какви неща трябва да преживееш? Значи в тази връзка, какви тежки неща трябва да преживееш? Не е така, не иронизирай. Какво готвиш? Сега. Супи се научих да правя. Суп. Не, че е много трудно, нали, сигурно за хората, които готвят, ама за мен си е... Някъде се тръгва. Да. Първо супи, Има ли желание, има и начин. Когато човека до мен иска нещо, го получава. За да мога да получавам. Аз каквото и да било.